Добре, аз съм прав. Нека да кажа, че всъщност няма нужда да бъдем тук. Женени сме от 5 години. 6. 5-6 години. Това е като да погледнеш под капака на колата. Да поровиш из двигателя, да смениш маслото или някой друг лагер. Да. Много добре. Да започваме. От 1 до 10. Колко сте щастливи като двойка? 8. Момент. 10 е абсолютно щастие, а 1 пълно нещастие или... Отговаряйте инстинктивно. Добре. Готова ли си? Да. 8. Колко често правите секс? Не разбрах въпроса. И аз се обърках. Пак ли от 1 до 10? Едно малко ли е или никак? Защото, ако говорим технически, 0 би трябвало да е никак. Тази седмица, например. Включително уикенда? Да. Мистър и мисис Смит. Опишете първата си среща. Беше в Колумбия. Богота. Преди 5 години. 6. Да, преди 5-6 години. Богота, Колумбия. Преди 5-6 години. Какво е станало? Застреляли са баракудата. Полицията търси турист, който пътува сам. Сам ли сте, господине? Сам ли сте? Документите ви, госпожо. Госпожо, документите! Госпожо! Сама ли сте? Кажете. Не. Не. Няма проблем. Тя е с мен. Всичко е наред. Аз съм Джейн. Джон. Приятно ми е. И на мен. За избегнатите куршуми. За избегнатите куршуми. Умееш да говориш, но можеш ли да танцуваш? I was patrolling the Pachinko, new noodle model parlor in the Nefaria zone. Hanging out with insects, underducting. The CIA was on the phone. Well, such is life. Latino Caribo, Mondo Bongo, the flower looks good in your hair. Latino
Здравей, страннико. Здравей. Няма рум сервис. Направих каквото можех. Благодаря. Хубаво е. Надявам се, сам доих козата. Хайде, дами и господа, опитайте! Госпожице, искате ли да пробвате късмета си? Добре. За двамата ли? Знаеш ли как се държи? Повдигни я. Така ли? Трябва да се прицелиш. Прицелвам се. Не ми се смей. Дори не мигна. Спечелихме ли нещо? Късметът на начинаещия. Ще пробвам пак. Ще пробваме отново. Къде се научи да стреляш така? Късметът на начинаещия. Спри! Познаваше само от 6 седмици. Влюбен съм. Тя е умна, изтънчена, непринудена. Секси е. Най-сладкото създание, което съм виждал. Бях с Гладис 2 години преди да я предложа. Приятелството е в основата на връзките. Всичко друго избледнява. Здрасти. Не мислиш ли, че всичко е малко прибързано? Познаваш ме, не правя нищо без да го обмисля. С какво се занимава? Строителство. Предприемаче. Ако някой сървър на Уол Стрит блокира, тя го оправя. Тя е като Батман за компютрите. Отсъства почти колкото мен, така че е идеален. Давам ви най-много 6 месеца. Еди, помолих я да се омъжи за мен. Какво? Ще се женя. Не те чувам. Ще се женя. Не те чувам. Спри да го биеш. Започна да говори глупости. Ще се женя. Пет-шест години по-късно. Трябва да сменя тези филтри. Какво мислиш за доктор Уекслър? Въпросите му бяха малко тъпи. Не е особено прозорлив. А и офисът му е на другия край на града. Не гори от желание да пътувам до там в 4 след обед. Значи се разбрахме. Да, Добре. Вечерята е в 7. ще бъда там. Тук.
Ако някой ме търси, аз съм при шефа. Чухте ли? Повикаме човека, който раздава мисиите. Знаете как е? Всъщност не знаете. Захар, че ще ми донесеш ли кафе? С повече захар, благодаря. Здрасти, пич. Къде си мислиш, че отиваш? Шефът иска да ме види. Виждате. Хълпе. Има хора, които са тук от 25 години и не са влизали в този асансьор. Ето. Това ли е задачата? Сега изчезвай. Здравей. Так му на време. Вали като из ведро. Градинарят е забравил косачката навън. Как мина деня ти? Горе-долу. Купих нови завеси. Така ли? Е? Какво мислиш? Наложи се да се боря с един дребосък, който ги беше докопал преди мен. Но аз печелих. Не се съмнявам. Зелени са. Ще трябва да претапицираме диваните и да си вземем нов килим. Или да оставим старите и да не сменяме нищо. Говорихме за това, не помниш ли? Помня, че се разбрахме да изчакаме. Ако не ти харесват, ще ги върна. Добре, не ми харесват. Ще свикнеш. Никаква лихва до март. Този път сте сам. Защо се върнахте? Не знам точно. Нека изясня нещо. Аз обичам жена си. Искам да е щастлива. Желая и само доброто. Но има моменти, скъпа Били, 5 минути. Има огромна пропаст помежду ни, която расте и се пълни с всичко, което не си казваме. Как се нарича това? Брак. Какво не си казвате? дали са 3 звезди на новия хотел. Добре изглежда. Нова рецепта? Прибавих грах. Грах. Да, зелено е.
Ще ми подадеш ли солта, скъпа? По средата на масата е. По средата на масата? Да, между мен и теб. Доколко сте откровена с него? Доста. Не го лъжа, просто имам си своите малки тайни. Всички ги имат. Господи, изплаши ме. Извинявай, скъпа, просто търсех... Излизаш ли? Блокирал е сървърът на една адвокатска кантора в центъра. Трябва да отида. Обещах на семейство Колман да отидем. Добре, ще отидем. Няма да се бавя, скъпи. Вероятно мислите, че сте единствените, на които се случва това, но ще ви кажа, че милиони двойки имат същите проблеми. Самолетът е след час. Добре. Prodded about possible insider trading, she remarked on national television, I want to focus on my salary. Brian, Марта Стюарт. regarding big government night, she's off. Кой си ти, бе? Извинете, къде е кенефът по дяволите? Покер ли играете, момчета? Частна игра. Разкарай се. Може ли и да седна или... Коя част от разкари се не ти е ясна? Спокойно, приятел, имам пари. Готине. Браво. Ето, виждате ли за какво говоря? Интересува ли ви? Някакъв интерес? Не? Добре, разбрах. Искам хубави обувки. Боже, Този стол е свободен. това е столът на Лъки. А къде е Лъки? Не го виждам. Още не се е върнал. Тогава ще седна. Освен, ако не съм прекалено добър за вас. За избегнатите куршуми, с обич, Джейн. На масата. Сложи го на масата. Този път има нещо. Сега загазихте.
$60. Влизам. Това се казва мъжко момче. Да поиграем покер. Петиции. Загуби 14 пъти подред и явно днес не ти върви. Какво става тук? Съжалявам, Лъки. Трябва да си ходиш, приятел. Ти ли си Лъки? Да. Сериозно? Какво да не търсиш работа? Ти си моята работа. Чифт тройки. Беше ли лошо момче? Да. А какво правят с лошите момчета? Наказват ги. О, да, накажи ме. Продавал си оръжие на много лоши хора? Господин Расин? Господин Расин, добре ли сте? Семейство Колман. Мъртъв е. Побързите! Такси? Здравей, скъпа. Здравей, миличък. Не те чух. Ходих до един бар. Заложих пари на днешния матч. И какво стана? Излезе ми късметът. Здравейте, съседи. Радваме се да ви видим. Прекрасно е. Благодаря. Красива рокля. Благодаря. И твоята също. Хайде да отидем при момичетата. Не се напивайте, момичета. Искаш ли пура? Не пуша. Здрав дух, в здраво тяло, а? Точно така. Имаш ли изобщо недостатъци? Не. Да ти донеса ли питие? Шардоне, моля. Момичета, Татко! Акциите падат стремглаво. Здравейте, момчета. Здрасти. Джони, как са акциите ти през последното тримесечие? Държа парите си заровени под бараката. Чък получи повишението. Това е чудесно. Най-сетне ще можем да ремонтираме кухнята. О, господи, пак ли? Трябваше да облека дъжд Добран. Би ли я поддържала за секунда, моля те? По-добре не. Моля те. Аз... Само за малко. Моля те. Сода. Харесвате? Хареса ми роклята ти. Красива е. Благодаря.
Добро утро, господин Смит. Пак имаме проблеми в Атланта. И аз така чух. Какво е това? Борната ви карта, сметките за такси. Изхвърлете тази дъвка. Имаш ли салфетка? И сметката от хотела. Не ги губете, ще ви трябват за прикритието. Това пристигне сутринта. Ще го прегледам. Добре. Еди тук ли е? Вратата е отключена. Здравей, приятел. Как е? Все същото. Трябва да се убиват хора. Джони, може да се съберем през уикенда. Вкъщи. Барбекю, без жени, мъжка компания. Ще бъде страхотно. Ще говоря с госпожата. Да ти дам ли телефона си? Може би ще й се обадиш и да й поискаш разрешение да си почешеш задника. Ти живееш с майка си. Не я намесвай. Тя е изискана дама. И не се налага да й искам разрешение. Тя ми готви, чисти, прави ми закуска. Това лошо ли е? Джон Смит. Здравей, Джон. Добро утро, Атланта. Очаква ни тежка седмица. Имаме приоритет едно. Нуждаем се от уменията ти. Името на целта – Бенджамин Данц. Известен като Танк. Той е сериозна заплаха за фирмата. Задържан е от отдела за борба с наркотици. Ще го качат на хеликоптер на 10 мили, северно от мексиканската граница. Увери се, че целта е обезвредена. Танк. Идентификация Джейн Смит. Изчакайте контакт. Съжалявам за прекъсването, но имаме проблем. Конкуренцията иска да ни измести. Искам да се заемеш лично. Цел? Бенджамин Данц. Изпращам ти информацията. Трябва да се елиминира бързо и чисто. Да, сър. Здравейте, дами. Добро утро. Резултатите от вчерашната мисия. Ще ги прегледаме утре. 2 съндъка G40 и ръчни гранати. Поръчай още. Давай, Джес. Целта се казва Бенджамин Данс. Спря куртанка. Сериозно? Да. Прехвърлят го в федерален затвор. Единственото уязвимо място е тук, южно от границата. Искам сателитни снимки на каньона и синоптичната прогноза от последните 3 дни. Ще го прехвърлят на хеликоптер в пустинята. Ще имаме само един шанс. Виж ти, още пустиня. Готови ли сме? Периметърът е зареден. Очаквам целта. Червен екип, тук е Бродвей Джо. Засякохме ги. Разбрано, Джо.
Я стига. Виждаш ли това? Да, проблем ли? Включи се броячът. Конвоят все още не е в зоната. Онзи идиот ще взриви всичко. Не мога да повярвам. Цивилни. Да видим сега как ще засвири този тромбон. Засичам оръжие. Той не е цивилен. О, не! Задник. Конвоят е в зоната. Броенето продължава. Не трябва да се продават такива неща. Разпознаха ме по време на мисията. Теб разпознавали ли са те? Доколкото знам, не. Значи съм загасил. Видя ли го? Дребен, около 45-50 кг. Може да е бил филипинец. Не съм сигурен, че беше мъж. Мислиш, че той, дето ти изтрита задника, всъщност е жена? Да. Професионалистка. Няма да е трудно да я намерим. Жените, наемни убийци, не са много. Желаете ли десерт? Какво предлагаш, скъпа? Сладолет. Звучи добре. Какъв има? Шоколад и ванилия. Не харесвам нито единият. Но ако ги смесиш, може да се получи нещо интересно. Нали разбираш? Я най-добре донеси цялата купа. Може да се уреди. Чули? Може да се уреди. Харесваме. Знаеш ли нещо друго, освен теглото й? Лаптопа. Моля? Трудно се говори с теб. Лаптопа. Добре, лаптоп. Искам да знам кой беше оня кучи син. Дайте ми касетата веднага. Какво? Татко е. ФБР запази пратката. Прозорецът е затворен, сър. Казах ти, че нямаме право на грешка. Имаше трети играч. Не оставяме свидетели. Ако те е разпознал, знаеш правилата. Имаш 48 часа да почистиш сцената. Разбрано, сър. Имаме нова цел. Да разберем кой е той. Какво стана? В камината ли го хвърли? Купи си нов.
Има сантиментална стойност за собственика си. Кой е той? Надявам се ти да ми кажеш. Защо толкова искаш да знаеш? Познаваш ме. Искам да върна изгубената вещ. Здравей, Фил. Здрасти, Джон. Вегетарианка ли си? Не. Приятелката ми е. Ето, подобрена RAM памет. Чипът е китайски. Внесен е от Dynamics. Продаден на... Мисля, че ще мога да намеря номера на сметката и адреса. Няма име, само адрес. Лексингтън авеню 570, апартамент 5003, Ню Йорк. Познато ли ти? iTemp Technology, Джейн Смит, директор. Мили Боже! Защо не направиш малко кафе? Джейн, съпругът ти е. Върнал се от Атланта и пита за вечерята. Кажи му, че вечерята е в 7. Здрасти, Джан. Каза да ти предам, че вечерята е в 7. Както винаги. Так му на време. Както винаги. Приятна ли е изненадата? Надявам се. Прибираш се по-рано. Липсваше ми. И ти на мен. Ще сядаме ли? Да. Мислех, че тези са за специални случаи. Случаят е специален.
Печено, любимото ми. Позволи на мен, скъпа. Цял ден си била на крак. Благодаря. Да. Как върви работата? Всъщност имахме малък проблем с една комисионна. Така ли? Да. Една от поръчките беше дублирана. Зелен боб? Не, благодаря. Ще ти сложа малко. Надявам се, че сте решили проблема. Още не. Но ще се реши. Любимото ми печено. Ще ми подадеш ли солта, скъпа? Нова подправка ли си сложила? Как беше в Атланта? И ние имаме проблеми. Някои сметки не излизат. Сериозно ли? На живот и смърт. Вино? Ще почистя. Ще донеса кърпа. Джейни? Скъпа? Джейн? Джейн? Как може да съм толкова тъпа? Джейн? Джейн? О, Боже! Боже! Не. Беше случайно. Скъпа, стана случайно. Джейн, спри колата. Джейн! Джейн? Преувеличаваш. Не се нервирай. Не е хубаво да си лягаш ядосана. Отбий! Отбий! Чуваш ли? Трябва да поговорим.
Идвам. Кой е? Отвори. Какво ти се е случило? Жена ми. Опита се да ме убие. И Гладис се опита да ме убие. Не с кола. Джейн поне е поступила мъжки. Всички жени се опитват да ни убият. Бавно, болезнено, но в крайна сметка краят идва. Знаеш ли колко страдах? Но сега се чувствам страхотно. Около мен е пълно с момичета. Пускат ми, когато си поискам. Живееш с майка си. Тя е единствената жена, на която вярвам. Не е за вярване. Знам какво си мислиш. Сигурно ти измъчва мисълта за какво ли още те излъгала. Тя е шпионин, а работата й е да извлича информация от хората. Френската ривиера, яхта, ирански принц. Трябва да се сближи с него, за да спечели доверието му. Отвратително. Какво? Какво каза? Какво? Стрелецът е твоя съпруг? Това е невъзможно. Така ли мислиш? Всичко е планирано от самото начало. Операция проследяване на Джони. Следила те 6 години. Сега мисията е завършена. Добре. Ето какво. Не го обичаш, нали? Не. Тогава го уби. Няма по-добър в това от теб. Благодаря. Тогава всичко ще свърши. Джони, знам, че си объркан, но това съм аз, Еди. Няма да кажа на никого в службата. От друга страна, нейните колеги сигурно доста са се посмели през последните 6 години. Но на кого му пука, виж? Все едно са написани 150 страници от една книга. През тези първи 150 страници Джони бил глупак, но ти можеш да напишеш последните 10 страници и всичко ще се оправи. Радвам се, че си поприказвахме. Трябва да го правим по-често. Ще взема това. На прав път си, приятел. Ще го направя сутринта. Добре ли си? Да. Лека нощ. Лека нощ. Не го обичаш. Лека нощ, Джони. Лека нощ, Еди. Лека нощ, мамо. Добре, момичета, действайте. Касови бележки и сметки. Знаете какво да търсите, нали? Какво правите? Това не е ли сватбата ти? Какво правите? Проучване. Съставяме профил на мишената. Тази стая е вече проверена. Аз, Джон, взимам теб, Джейн, за своя законна съпруга. Какво става, госпожо Смит? Градинско парти, момичета. Здравей, съседе.
До сега не бях идвал у вас. Хубаво е. Това е дневната. Да. Подът е прекрасен. Тиково дърво ли е? Червен дъб. Спечелил си голф турнира и тази година? Отново. До година ще го оставя за теб. Кучка. Откриването на мишените е първостепенна задача. Използвайте всички средства. Телефони, кредитни карти, сканирайте цивилните честоти. Как, Джейн? Това е домът на семейство Смит. В момента ни няма, но ако оставите съобщение, ще ви се обадим. Претърсете базата данни. За кого? Джон Смит? Намерете го. Джейн, Какво? мисля, че го открих. Къде? Тук. Топлинно сканиране на периметъра. Сканиране на всички нива. Казах ти да не ме безпокоиш в офиса, скъпи. Все още си госпожа Смит. Както и много други момичета. Внимавай, Джейн. Мога да натисна бутона по всяко време. Не би могъл да го откриеш, дори да се блъснеш в него. Последно предупреждение. Изчезвай. Не. Веднага. Зоната проверена. Очакваш да легне и да се прави на умряла? Трябва да си свикнала след 5 години брак. 6. И никъде няма да ходя. Секторът чист. Навсякъде и по всяко време. Нарушител в зоната. План за евакуация С. Изтриване на дисковете и системите. Пъзла! Женчо! Имал си възможност и не си стрелял, направихме всичко необходимо, а ти ми казваш, че не си могъл да я гръмнеш. Сега тя е проблем и за двама ни. И домът ми е цел номер 1. Помогни ми, ако обичаш. Подлудяваш ме. Държиш се откачено. Ако са ти дали 48 часа, колко са останали сега? 23? 22? 18 и малко отгоре. Имаш 18 часа и после те отписват. Еди, Мамо, под тревога сме. За малко да те гръмна, а ти дори не го осъзнаваш. няма значение. Писна ми да играе игрички. Гръмни тая кучка. И да приключваме. Не говори така за жена ми. Тя вече не е жена ти, а врагът. Може би в момента е навън. Еди, намерих го. Това е друго нещо.
Въпросът е колко ще ни струва. Блекбол, здравейте. Обаждам се от iTemp. Здравейте, как вървят нещата? Чудесно, благодаря. Говори охраната. Има малък проблем с асансьора. Моля, изчакайте, докато го отстраним. Не се безпокойте, тук ми е доста удобно. Наистина ли ви е удобно? Джейн, ти ли си скъпа? Първо и последно предупреждение, Джон. Изчезни от града. Знаеш, че няма да го направя. Така казваш ти? Но точно сега си заседнал в стоманена кутия, а по теб има 70 етажа. Значи това е капан? Той е в номер 3. Няма да стане, скъпа. Защото ти непрекъснато ме подценяваш. Така ли? Нямаш представа кой съм. Нямаш представа на какво съм способен. Това сега е без значение. Нека отгадна. Има заряд на въжетата и още два на основната и резервната спирачка, нали? Намерил ги. Благодаря. А погледна ли заземяването на главния кабел? Обещай ми да напуснеш града или ще те издухам. Добре. Предавам се. Издухай ме. Какво? Хайде, издухай ме. Мислиш, че няма? Да, така мисля. Добре. 5, 4. Последни думи? Завесите ти са грозни. С Богом, Джон. Какво беше това? Кое? Нали каза с Богом? Джейн. Госпожо, чудех се какво да ти кажа. Отбих се за малко или благодаря, че ме пусна в шахтата. Много мило. И какво реши? Искам развод. Харесва ми. На същото място тук ми предложи да се оженим. Палтото, сър. Може ли? Не.
Шампанско, сър. Не, с шампанско се празнува. Ще пия мартини. За мен нищо. Какво искаш, Джан? Имаме необичаен проблем. Ти очевидно ме искаш мъртъв. А аз съм все по-малко загрижен за твоето благополучие. Какво ще правим? Ще решим проблема тук и сега? Ще е жалко, защото вероятно ще ме помолят да си тръгна след като умреш. Танцувай с мен. Ти не танцуваш. Това беше част от прикритието ми. Също като мързелът ти? Дали историята може да има щастлив край? Щастливия край е само за незавършените истории. Сега си доволен ли си? Не съм от години. Това е малкият Джон, скъпа. Защо според теб се провалихме? Защото всеки живееше свой живот или заради лъжите? Имам теория, която обяснява всичко. Умирам да я чуя. Ти ни унищожи. Провокиращо. Третираше брака ни като работа. Нещо, което се планира и изпълнява. А ти го отричаше. Какво ти пука, щом съм бил само прикритие? Кой казва, че си бил само прикритие? Не бях ли? А аз? Извини ме. Там няма изход, Джейн. Бъди студен, Джон, тя е лъжкиня. Бъди ледено студен. Знаете ли, че тик-такът е? Отдръпнете се! Лимузина, сър. Джейн Смит? За втори път се опитваш да ме убиеш. Я стига, бомбичката беше малка. Прибирам се да изгоря всичко, което съм ти купувал. Ще се състезаваме ли до там, скъпи? Пристигна ли вече? Какво си помисли, когато се срещнахме за пръв път? Ти ми кажи. Помислих си, че приличаш на Коледна утрин. Не знам как другояче да го кажа. Защо ми го казваш сега? Явно в края започваш да мислиш за началото. Реших, че трябва да го знаеш.
А ти, Джейн? Помислих си. Помислих си, че си най-красивата цел, която съм виждала. Значи всичко е било бизнес? Само бизнес. От самото начало? Точно така. Благодаря, това исках да знам. Добре. Добре. Здрасти, Джон. Здравей, Бил. Добре ли си? Да. Добре. Между другото, Джон, колата ти е наполовина извън тротуара. Благодаря ти, Бил. Лека нощ. Лека нощ. От дяволите. Още ли си жив, скъпи?
Стрелбата ти е лоша като готвенето ти, скъпа. Явно си съгласна. Хайде, скъпа. Ела при татко. Кой е таткото сега? Не мога да го направя. Не дей! Хайде! Хайде! Искаш ли го? Твой съм. Здравей, страннико. Здравей. Да, Всичко наред ли е? Чухме ужасен шум. всичко е наред. Значи сте добре. Не сме били по-добре. Хубаво. Значи и вие... Сузи, Мартин, Лека нощ. Изглежда правите ремонт. Жалко. Жалко за червения тъп. Още 5 минути, мамо.
Звучи добре, но не ставам от леглото за по-малко от половин милион. Lady, lay across my big brass bed. Lady, lay across my big brass bed. Whatever colors you have in your mind, I'll show them to you, and you'll see them shine. Stay, lady, stay. Stay with your man a while. Имаш страхотен ляв удар. Добре го понасеш. Благодаря. Онази вакансия в Аспен. Защо тръгна по-рано? Жан-Люк Гаспар. Господи! Аз го исках. Забрави. Чули хеликоптера, който ме докара за годишнината от сватбата ни? Не. Не. Ръчна граната. Онази вечер бях почти глуха. Аз съм далтонист. Имам увредена ретина. Не чувствам нищо с тези 3 пръста. Три счупени ребра, счупена лицева кост, спукано тъпънче. Имал ли си проблем с съня след мисия? Не. Аз също. Дадоха ми 48 часа да те очисти. На мен също. Господи, къде остана доверието? Ти какво очакваш? Защо за мен е момичешкия пистолет? Шегуваш ли се? Не. Гориво.
Трябва ни кола. Семейство Колман. Държат ми барбекюто от месеци. Не съм била в корпуса на мира. Това наистина ми харесваше. Изглежда откровеността не е добра идея. Аз не съм инженер. Така ли? Нотърдам. Завърших история на изкуството. Изкуство? История. Това е престижно. Добре. Взимат ги все по-млади всяка година. Трябва да ти призная нещо. Никога не съм харесвал как готвиш. Не ти е в кръвта. Миличък, никога не съм готвила през живота си. Готвеха момичетата от офиса. Мрежа от лъжи. Харесва ми. Свиквай. Имаме компания. Какво? По дяволите. Карай направо, скъпи. Това е заблуждаващо шофиране. Движи се на където си искат. Как ги карат тия коли? Карай направо. Нека аз да карам. Справям се. Дръпни се. Хайде. Аз съм домакиня от предградията, скъпи. Добре, ела. Готова ли си? Да. Бронирани са. Бронирани са. Трябва да ти кажа и още нещо. Бил съм женен веднъж преди. Да не си луда. Ще ти кажа каква съм. Бях пиян във Вегас. Така е много по-добре. Много по-добре. Престани. Престани. Давай, давай, давай. Името и номера на социалната й осигуровка? Няма да я убиваш. Вратите са много удобни. Знаеш ли, скъпа, това е лицемерие. Ти също не си самата откровеност. Джон, родителите ми починаха, когато бях на 5. Кой тогава те придружи до ултара? Платен актьор. Казах ти, че съм виждал баща ти по телевизията. Знам. Не искам да говоря за това.
Готов ли си? Да, Когато кажеш. готов съм. Трябва да повторим всеки разговор. Аз съм еврейка. Как можах да доведа истинските си родители на сватбата? Утвърдително. Може ли да поръчам госпожите? Моля ви, на вас говоря. За Бога, Джони. Добро утро, Еди. Добро утро. Радвам се да видя, че си добре. Кажи ми, че си убил лъжливата кучка. Тази лъжлива кучка? Явно просто ми се ще да е така. Съжалявам. Радвам се да те видя. Еди, концентрирай се. Имаме проблем? Проблем? Наркоманите имат проблеми. Вие сте мъртви. Може би. Може би. Цялата агенция е по петите ви. Сигурно и нейната агенция е по петите ви. Ами ти? Аз? Ти къде си? Къде ли? Сутринта реших, че не ми се става. Пък и ми дължиш пари. Знам, че с теб не се разбираме, но не искам да ме гледаш така. С него се познаваме от доста време, ясно? Чуй ме, Еди, концентрирай се. Взривиха къщата ми, стреляха по жена ми, собствената ми компания. Ако тя наистина работи за тези, за които казва, че работи, значи вие сте нещо като Кока-Кола и Пепси. Абсолютни конкуренти. Работата е много проста. Щом веднъж сте напуснали гнездото, край. Връщане назад няма. Разбрали ме? Колко зле е положението? Колко? Спомняш си Канада. Беше детско парти в сравнение с това. Бил си ти? Тя не се ли опитваше да те убие? Не е моя работа. Ето фактите. Ако се разделите, имате шанс. Не голям, Джони, но шанс. Ако останете заедно, сте мъртви. Освен ако не намериш някого, когото искат повече от теб. Намерих го. Държат го в подземието на Федералния съд. Засилена охрана, има сензори за движение и топлина. Това е всичко, което можем да направим, Джейн. Добре. Благодаря за всичко. Успех, скъпа. Ще смените ли канала, момчета? Размърдайте си дебелите задници и сменете канала. Ще имаш 30 секунди, за да го измъкнеш оттам. Разбра ли? Да. Колко са? Има ли значение? Да започна ли аз? Не съм ги броил точно, но... Да кажем... Между 50 и 60. Отдавна съм в занаята, но важното е... 312. 312. Как? Понякога по двама наведнъж.
Скъпи? Сканираш ли периметъра? Непрекъснато. А полицейските честоти? Разбира се. Не ми е за първи път. Лично се убедих в това. Добре. Зави наляво. Наляво, Джон. Наляво. Не ми викай така. Ясно? Бъди по-мила. Наляво, моля. Не мога да завия наляво. Виждаш ли? Няма наляво. Има напред и назад, откъдето дойдох. Няма наляво. Сега на къде искаш да отида? Изчакай сигнала ми. Виждаш ли в какво съм затънал? Виждаш ли? Да, виждам. Дай ми малко време, ще го намеря. Изчакай сигнала ми. Почти съм готова. Изчакай още малко. Джон, какво правиш? Какво правиш? По мой сигнал спри осветлението. Сега. Изгаси осветлението. Джейн, изгаси осветлението. Включи го пак. Включи го. Ник, дай ми пистолет, Ник. Млъкни! Добре. Млъквай, млъквай. Млъквай. Ник. Затваряй си устата. Дай ми пистолет. Ник, дай ми пистолет. Престани! Този е голям хитрец. Казах да изчакаш сигнала ми. Импровизирах. Отклони се от плана. Планът беше погрешен. Напротив, Педантка. организирана. 90% от работата е инстинкт, Инстинктът ти включи всички аларми. но свърши работата. Не беше шоуто на Джейн. Беше шоуто на Джон, половинчато, като на Коледа или когато забрави подаръка за рождения ден на майка ми. На фалшивата ти майка. Винаги проваляш екипа. Ти не искаш екип, а слуга. Искам някого, на когото да разчитам. Вече няма въздух около теб. Какво искаш да кажеш? Че при теб няма място за грешки, никаква спонтанност. Кой би издържал? Не знам. Не е нужно. Това даже не е истински брак. Какви сте вие, бе, хора? Млъквай! Добре, явно си разбрал, че с госпожата имаме някои разногласия, което е много жалко. Но не приемай това като признак на слабост, защото ще сгрешиш. Кажи ни какво знаеш. Защо шефовете ни те искат мъртъв? Разбираш ли? Скъпа, моля те. Приключвай. Не е добра идея да ме унижаваш пред заложника. Ще го разбере погрешно. Съжалявам. Момичета. И така. Докъде бях стигнал? До погрешно. Млъкни. Ето възможните варианти. Вариант А. Може ли? Млъкни. Вариант А. Ти говориш, ние те слушаме, не боли. Вариант Б. Не говориш, аз ти отрязвам палците с клещите си. Ще боли. Вариант С. Подробностите може да варират, но в крайна сметка ще умреш. Бенджамин, ние сме търпеливи хора, но
Може ли една сода? Или сок? Заболя ме! Хубав удар. Спазми ли имаш? Завързан съм. Бръкни в задния ми джоб. Не, аз съм целта, а вие. И двамата. Разбрали се, че сте женени и затова са ви дали една и съща задача. За да се избиете взаимно. Двама конкурентни агенти да живеят под един покрив. Това е лошо за бизнеса. Ти си примамка. Това е първото ниво. Приемен изпит за компанията. Поемам някой удар от време на време. Не се оплаквам. Защо носиш снимката в джоба си? В рамка ли да я сложа? Би трябвало да я изгориш. Правило номер 1. Явно съм пропуснал този урок. Както ти, не се жени за врага си. Бил си примамка или още си? Коланата! Коланата! Две минути. Една минута. Нужда от помощ? Чисто е. Планът ми за бягство е с лодка, заготвена в Лапас. Товарен вагон през планините. Ей, По-отделно имаме шанс да се измъкнем. Да погледнем нещата такива, каквито са. И каквито не са. мисля, че бракът ни не струва. Аз оплесквам всичко. Ти готвиш ужасно и двамата сме лъжци. Но ако избягаш, ще бягаш винаги. Предлагам да останем и да се бием. Да сложим край на това. Ако после искаш да си вървиш, моля. Благодаря. Да сме гледали нещата такива, каквито са. Престани. Много хубав магазин.
Ще се видим в следващия живот. Дадено, Джон. Съжалявам. Ще говорим за това по-късно. Господи! Не съм докоснал нищо. Напротив. Извинявай за ножа. Не ми се говори за това. Отивам горе. Ще ги примамя. Ще се движа в кръг. Хайде, давай!
Как изглежда? Лесна работа. Тези често засичат. Бъди внимателна. Ти тръгни наляво, аз надясно. Лодката в Ла-Пас звучи доста примамливо в момента. В това време на годината там вали. Не искам да бъда другаде, освен тук с теб. Не говори. I was patrolling the pachinko, your new model parlor in the nefarious zone. Hanging out with insects, underducting, the CIA was on the phone. Well, such is life. Latino Caribo, Mondo Bongo, the flower looks good in your hair. Latino Caribo, Mondo Bongo, nobody said it was fair. Имате ли напредък през последните няколко седмици? Добре се справиме, нали? Няма да ви лъжа, че имаше моменти, когато ми идваше да я убия, но Но какво? не можах да дръпна спусъка. Това е добър знак. Понякога трябва да се бориш. Това е бракът, нали? Даваш най-доброто от себе си. Ремонтирахме къщата. Да, като нова е. Винаги има нови предизвикателства или заплахи. Но вие ще се справите заедно. За сега За сега? Какво значи това? оставям място за неизвестното. За сега. Смятате ли, че стилът на отношенията ви благоприятства? Задайте ни въпроса за секса. Джон, Ами, 10.